Въображение и с ръчни ръце, това се изисква, за да превърнеш материали като цименти, фуга в колиета, обици и пръстени. С Диана Василева, която вдъхва нов живот на перките на акули и тръбите от графа, ни среща Драгомир Танев. Ремонтът на графа се превърна в една от най-обсъжданите теми в столицата и стана повод за разгорещени коментари, но и за вдъхновение. Вдъхновена съм от ремонтните дейности в градската среда на София, специално и най-вече така от графа. Аз по принцип имам афинитет към строителните материали и ремонтите. Така съм и започнала да правя тези бижута. Този продължава дълго време и с едни много интересни решения, нали, интересни го славям в кавички, които няма как да не се набият на моето око и на моя колега. Ние сме двама, които работим този проект. И самите форми и интересни решения, пък и тематично някои от решенията на графа, сме решили да ги направим на аксесуар, който е хем като сувенир, хем с функционалност, за да може да се носи от фенове и от хора, които се вълнуват от тази тема. Авторите на ръчно изработените бижута черпят идеи именно от спорните елементи от реконструкцията на известната улица. Направихме перката от акула, така наречената. Направихме няколко вида полочки, които са свързани с едно по-старо време и едно по-ново време. Също така тръбичките, които доста често се срещат в оранжев цвят. То не е случайен оранжев цвят. Разни стърчащи елементи, като големи кабели и маркучи. Този тип неща, които са доста често срещани по улицата. И като цветова гама, и като елементи сме ги направили. Моя колега мисля, че се получи доста ефектно. От какво правите тези елементи? Аз работя с този моя материал, го правя. Той е имитация на камък, но в случая перката от акула, нали, е бетонена. По едно към едно, просто в помален вариант. Оранжевите части са направени от смола и са абсолютен прототип на тръбите. Идеята да направи бижута от елементите на графа идва спонтанно, когато нейн колега и подхвърля нетрадиционната идея. Ти самата какво мислиш за ремонта на граф Игнатиев? Първо, че продължава много време. Второ, нали, общественото мнение не е много хубаво. Аз самата мисля, че точно перките от акули не са подходящи за този тип ограждение и предупредително така, предупредителен сигнал. Просто много големи, просто са много в форма, в която така е доста агресивна. Не знам дали знаете, ама всички ръбави неща са агресивни. Също така са предпоставки за спъване, за пребиване. Да говорим, че цветът е сливащ се с останалото, с плотното. Има ли търсене на нещата, които правиш? Ами, по принцип, моите неща, които ги правя, се харесват и са много интересни. Мъжете се впечатляват от материала, пък дамите се впечатляват от крайния резултат, от продукта. Тоест, да, имам търсене. Специално за тези неща се радваме на голям интерес, които ги пуснахме тук от няколко дни. Сигурна съм, че няма да се закупят кой знае колко големи бройки. Просто това е тематично и е за крачка. Не всеки ще си сложи перка от акула на врата, разбира се. Но сме благодарни на интереса. Засвободи се, Драгомир Танев.